Знаете ли кое е едно от най-трудните неща, които не можем да направим? Едно от най-трудните неща това е, че не можем да си простим и не можем да продължим. А ако не можем да си простим, как да продължим напред? Как да вярваме, да продължаваме, да бъдем, да сбъдваме? Първото основно нещо е да си простим, да се приемем такива, каквито сме. Защото такива, каквито сме, това е факт, който не може да се промени. Но точно тук и сега можем днес да изберем да коригираме нещо в себе си, което ужасно много ни пречи. И точно днес може да настъпи вашата промяна. Избора е чрез осъзнатия избор, който правим да стоим в новото и в промяната за нас. Всичко е избор да бъде или да не бъде. Аз съм Илияна Родопска и съм тук за вас. До скоро, мили хора!